Държиш, а ако фръкне, да не го къде пускаш. Я то държа, за... Изкупам да си чист. Сега... Перфектно е. Добре си ухото ли? Той си е с такива уже. Ще ли запазил на марказа? Не, аз чак такова те не ми правил. В смисъл, виж него как е преганата.